О, компанията! Добро утро! Ден 5, вторник. В Тетевен сме, река Вит. Между другото, тук се обединяват бял вид и черен вид и става само вид. Отиваме на много бърза разходка. Аз за града няма да разказвам много, само ще кажа думите на дядо Вазов, който е казал, че ако не бях дошъл тук в Тетевен, щях да се чувствам чужденец в България. На много места съм бродил и ходил, но такъв рай не съм виждал. Факт е, че е много красиво, градът е много красив и си заслужава. Аз само бях минавал, не съм се разхождал. Да видим някой фиш, нещо, ако трябва. Аре, смилете се над велосипедиста. Иначе града е 8-9 хиляди души, третия по големина в област Ловеч, на около 400 метра височина. С нощи валях, което малко ме забави. То даже се вижда. Малко по-бавно ми изсъхнаха нещата, но всичко е наред. Дано през деня не ме запука някъде. И интересно за Тетевен е, че през 16-17 век града и 18 много се е развивал силно. Имало е много занаятчийство. Е бил доста сериозен център. Преди да дойдат кърджалиите, които така леко са го пожарили. И от 3000 души и от 3000 къщи са останали само 4, забележете. А тези кърджали, да не се бърка нищо с град Кърджали, те са били някакви разбойници такива по това време, 18 век. Та града е трябвало малко повече да се възстанови след това. Лека по лека. Тук сме в баш центъра. Това с нощи беше такъв замък от тия там батутите за скачане. Днеска е интересен маршрут. Целта ми е да се доближа до София, защото утре футболни чак. След малко ще разберете на къде сме тръгнали, но не мога да не споделя тези красоти. Река Козница. И едно голямо нагорище. Но това е. За вас съм готов на всичко. За да не остане някои с грешни впечатления, всичко си го правя за мен, да не мислите. Ето за това се бъхтих, дано да се чува, защото е много... Това е водопад Скока на 670 метра височина, на около 3 км от Тетевен. Много хубаво място, едно от многото хубави места около Тетевен. Тук има много различни върхове и какво ли още не, екопатеки, пещери наоколо и така нататък. Много е красив района, но почерпка с водопад Скока. Карам си аз тук по вид и си мисля. Значи като ми падат батерията на телефона и на колонката, те нали са на колелото, все пак там са някакви, не знам, електролити, атоми, частички. Та като им пада батерията, нещо изчезва. Така си го представям. И значи ли това, че аз ставам по-лек и съответно мога да карам по-бързо да го ея? Или след 4 дни толкова съм изтрещел, че по-добре се прибирам. Току-що минах през Гложене на път за Ябланица и в Гложене спрях да си налея вода и две готини бабета. Младеж, това Битълс ли са? Викам да. Не сме остаряли толкова. И такива лекичко даже се позаклатиха така да потанцуват. Усмихнаха се. Казаха, много хубаво, много хубаво. И така, и това си мисля, аз с това Битълс няма да привлека някакви 20 годишни, това е ясно. Но това е групата. All you need is love. О, компанията! Вие що си траете, що си мълчите?
Защо не ми казвате, че не е никакъв вторник, а си е сряда цял ден? Тотално съм изтрещял. А не ме питайте как някакси ми се върна лентата и се сетих, че съм казал вторник. Значи има някакъв акъл. И специални благодарности на община Ябланица, защото преди малко минах Ябланица, явно сме тук. За тази велоалея, която е построила за мен и за Скоти, защото караме от 15 минути, няма никой, братче. Не се оплакваме. Но пък е доста красиво за сметка на това. Така че много благодарим. На световно известния път Батулци Хубавене съм. Ай, сега намерите ги на картите къде са тия села. Батулци Хубавене или Хубавене, не знам къде са ударенията. Винаги много страдам с ударение на села. Малко е на Нагорно. И винаги като е на Нагорно се сещам за една реплика от един филм, който видях скоро. Момчето си отива, класика. И там войчето на главния герой му каза: за да успееш този живот, не трябва да бързаш, а трябва да не спираш. Така че абсолютно съм съгласен. Трябва си воля, упоритост и да не се спира. Ай, не остана! Печи го Искър. Ха-ха! Добре де, това е река Малък Искър, но все пак е някакъв Искър, нали така? Иначе господин Компот, както винаги, си знае работата. Интересен път, много интересен, чудесен. Категорично най-живописните 10 км са вече и повече на господин Компот. Аз съм безмолвен просто, не знам какво трябва паметник да му сложа. През цялото време се едно съм в някаква джунгла и само птички пеят. Разбира се, че си спрях музики и всичко. И това беше тотално наслаждение на нейно величество природата. Уникално. Ники, ти ще се побъркаш тук, брат. О, компанията! Къде сте? Ще остава? Това само да ми кажете, ако е някаква скрита камера, кажете, не се шегувайте с мене. Повече от 2 часа не съм срещнал автомобил. Движи се само по някакви чакъли. Това е най-широкия път в близките сигурно 2 часа. Така че всъщност установих, че съм или в средата на нищото, или съм на майна си райна, или на газа на географията. На едно от трите места съм, не мога да разбера точно къде. Шегата на страна, няма нищо. Добре, че си имам тук батерия, даже се вижда в момента си зареждам телефона, защото изпопадаха всички батерии. Гущер. Около 73-ти гущер за деня. Но трябва да кажа, че така както нямах никакви очаквания, чак сутринта си направих маршрута и беше тотално нищо, никакви очаквания. Се оказва, че това е най-лудия и живописен ден. Не се шегувам. Евала на господин Компот. Огромен. Така, специални благодарности на Националния метеорологичен център, защото аз съм в постоянна връзка с тях. Демонстрирам, по къс ръкав съм, сух съм. И те през цялото време ми казват: сега ти завий наляво, защото облака ще мине отдясно. И аз завивам, после и рязах завой надясно. И е така правиме слава между капките. Благодарен съм. Голям късмет очевидно. Чуваше се от тук от там малко гиш. Но това е късмета на начинащи. За сега всичко е наред. Да видиме. Малко остава. Здравейте и от крайната точка за деня. Град Правец сме. Това да видиш хора, можело да е много готино. Здравейте, мили хора. Много ми е драго. Точно влязах в града. Късмета на начинаещия проработи много добре, защото заваля. Но аз вече бях в града, пих едно кафенце, всичко е точно и сега ще след малко отивам към хотела. Град Правец не е никак голям, 4-5 хиляди души. Знаем кой е от тука. Противоречиво на улица Васил Левски да има къща музей на Тодор Живков, но това е историята. Това е града, който е град от 1981 година по повод на 1300 години
България, тогава е направен на град. Ето една лека разходка, няма много хора, защото допреди малко валя дъжд. Добър вечер, едно последно включване реших да направя. Езерото в Правец. Вече съм настанен, изкъпан. Малко вали, но въобще не ми пука. Тъкмо една възможност да видим, да се възползваме от якито, който разбира. Това е от една фирма, която знаете, че аз не обичам продуктово позициониране, но да кажем нещо като двоен котлон, сиреч ду котлон, нали, от нещо такова е купено на много бюджетна цена. 25 000 мм воден стълб, който разбира от така планинска ски екипировка, знае какво е 25 000 мм. Това, което искам да кажа е, че тази вечер малко ще се поглезя. До сега винаги бях в някакви по-разумни, бях в такива къщи за гости и в два, не кой знае какви хотела. Правя ви една бърза разходка тук из езерото на Правец. Нагоре е голф комплекса. Но тази вечер ще съм газар апартаментче в Правец. Утре сме в София и ритаме матч вечерта. Ще видим какво ще е времето. В момента вали, но както казах, въобще не ми пука. Това, което искам да кажа с няколко думи, даже ще се покажа. Сега, извинявам се, грозен съм, знам, сега в момента съм и не съм бръснат вече 6 дена, като Робинзон Крузо съм, така че съм двойно грозен. Но и освен това съм и сериозен като физиономия. Причината е, че все още съм в шок. В шок от това, което видях днес. Хиляди пъти съм казвал и още хиляди ще го кажа, че България има уникални красоти, невероятни места. Но това, което видях днес, просто ме шокира. Аз още съм в потрес. Невероятни места. Не се шегувам, че в пътя от Ябланица през средата на нищото до Правец съм видял едноцифрено число МПС-та. Не съм ги броил, но са не повече от 5-6. Което беше нещо уникално. Невероятно красиви места. Такива, дето все едно човешки крак не е стъпвал. А това се намира на някакви по-малко от 100 км от София. Просто е невероятно. И съм в истински шок в деня, в който абсолютно нищо не очаквах. И това е поредно доказателство, че понякога човек, без да има никакви очаквания, всъщност може да се получи нещо невероятно и уникално. Този маршрут от днес, имам го в компота, би го препоръчал на всеки. Невероятно разнообразие. Има и нагоре, има и надолу, почти няма равно. Над 1000 метра е изкачването, което не е много лесно, но в крайна сметка си заслужава абсолютно наистина всяка. Аз все още не мога повярвам какво се случи днес и какво видях. И така, искам с това ще ви пожелая една хубава вечер. Сега ще изгубя и видеото. Надявам се всичко да е наред. Имайте хубава вечер, не е лека вечер, това съм го казал неведнъж. Не всеки може да иска да има лека вечер. Хубава вечер е една чудесна интерпретация, всеки може да си го реши. Дали ще е лека, тежка и така нататък. Така че хубава вечер ви пожелавам аз.